Ден като днешния трябва да сведем глава и да почетем паметта на всички загинали в пътно-транспортни происшествия и в същото време да изправим глава и да погледнем напред и да покажем на всички български граждани, всички участници в движението, че тази безотговорност трябва да спре вече по пътищата, на която ставаме ежедневно свидетели. Тази безотговорност, която отнема човешки животи, и тази безотговорност, която променя човешките съдби. От началото на годината имаме 416 загинали в пътно-транспортни происшествия. Независимо от това, че всички мерки, всички наши действия, които доведоха до едни положителни резултати, а именно към днешна дата са 60 по-малко загиналите при пътно-транспортни происшествия, съпоставимо с 23-та година, ние не преставаме с нашите действия, с нашите мерки, които ежедневно прилагаме и вземаме. Нашите инициативи, които са основополагащи за подобряване пътната обстановка и намаляване пътния травматизъм. Всички от тези действия, които са свързани с така предложените от нас законодателни промени и по-сериозни рестрикции към всеки един водач, който възнамерява или ежедневно погазва и нарушава закона за движение по пътищата, и това е свързано именно с възникналите тежки пътно-транспортни происшествия. Те не са никак малко от началото на годината, са около 6300. Тази година имаме с 232 пътно-транспортни происшествия, повече от миналата година. Ние не преставаме да търсиме наши партньори и инициативи на първо място, като вземете всички общини на територията на България, областните управители, всички сдружения, неправителствени организации, сдружението Ангели на пътя, които са едни наши много добри партньори в днешния ден, те скърбят за своите близки, които са загинали в тези тежки пътно-транспортни происшествия, и в днешния ден ние трябва да отправим апела към всеки един български гражданин, към всяко едно българско семейство. Не само Министерството на вътрешните работи да осъществява своята функция, но и гражданите, семействата да не допускат техните близки след употреба на алкохол, под въздействието на наркотични вещества, те да сядат зад волана и да предотвратим по този начин настъпването на тежките последствия, които отнемат човешкия живот. Затова МВР сам няма как да се справи с тази война по пътищата, на която ставаме свидетели. Затова възпитанието на нашите деца трябва да започне от училището, възпитанието в семейството, възпитанието в трудовите колективи, където работим и работят тези хора, които управляват моторни превозни средства, в приятелските кръгове, които ежедневно общуват. И тогава, когато излизаме от дискотеката и се качваме в автомобил след употреба на алкохол, останалите от компанията трябва да кажат, че не трябва да продължим с този автомобил, а трябва да оставим автомобила и да продължим без него. Защото тръгвайки и след настъпването на тежките обстоятелства вече е късно да взимаме такива решения и инициативи. Затова много зависи от нас, обществото, дали ще успеем да се преборим, да превъзпитаме нашите деца, нашите приятели, нашите близки, да бъдат отговорни на пътя, да бъдат смирени на пътя, така че тези жертви по пътищата драстично да намалеят. Не само законодателните промени, които са така основополагащи в нашата дейност, ние сме предприели доста инициативи. От следващата година ще заработят още около 600 камери за скорост, 300 на тол и около 293 стационарни мобилни, но това не е достатъчно. Възпитанието е най-важният фактор в движението по пътищата. Когато водачите са разумни, когато са смирени, аз съм убеден и съм сигурен, че жертвите на пътя ще намалеят. Митническите служби на Република Турция подменяха софтуерната система, която отне около 8 часа, натрупаха се опашки, но колегите в момента работят много активно и вече се нормализира процес по границите. Участници идентифицирани са по досъдебното производство, вече наблюдаващите прокурори пресни дали се налага да бъдат задържани или направо ще се търси съответната отговорност. 293 ще бъдат камерите мобилни и стационарни, те ще бъдат разпределени във всички области. В градовете, където има повече концентрация на ПТП-та и загинали, естествено ще има повече. Пловдив традиционно държи класацията в тежките ПТП-та и в убитите, така че ще предвидим повече камери за град Пловдив. Дано това да възпре всички от тези нарушители, които извършват системно нарушение на закона за движение по пътищата и с тези си действия причиняват смърт
и страдания на хората. Днес е ден за възпоменание на жертвите от пътно-транспортните произшествия и всички ние, които не сме пострадали още от пътно-транспортните произшествия, трябва да направим равносметка и да започнем да се движиме по правилата за движение и най-важното да пазим себе си. Много често критикуваме най-различни институции и всички са съгласни с тази критика. И аз съм съгласен, но когато участваме в движението, ние, участниците в движението, трябва да пазим себе си. В момента, когато сме в движението, нищо не може да се промени. Нито пътната инфраструктура в този момент ще стане по-добра, нито моторните превозни средства ще станат по-безопасни, нито поведението на останалите ще бъде по-безопасно и ние трябва да имаме такова поведение, че да имаме време и разстояние, за да се предпазим от тези нежелани събития, за които днес ще стане дума в църквата Света Марина. В момента има един закон за движение по пътищата, който е внесен в Министерския съвет, предстои да бъде внесен в Народното събрание, така че в тази насока се работи, като стремеж е да отчетеме най-добрите европейски практики и да ги вкараме в нашето законодателство. Но законодателството е продължителна работа. Изграждането на пътната инфраструктура също. 100 000 км пътна инфраструктура не може да се измени от днес до утре. Тя се изменя. Поведението на хората извън нас също трудно се променя. И големият резерв, когато говорим за безопасност, ние трябва да водим диалог с хората, които в момента ни гледат и да ги призовеме да пазят малко повече себе си, да си обучават децата, да се обичат малко повече, защото човек, когато участва в движението и забрави за себе си, той не знае за къде е тръгнал. Много е важно любовта между хората да бъде малко по-пренесена в движението по пътищата. Когато стане пътно-транспортно произшествие, енергията е много голяма. Пожарната тръгва, полицията тръгва, медицинските служби тръгват към местопроизшествието. Всички близки изоставят най-важните си работи и тръгват и те да помагат. Едни тръгват адвокати, други лекари, трети наказващи органи, за да намалят последствията от пътно-транспортното произшествие. Това е огромна енергия. Ние как да се умеем да прехвърлим малко от тази огромна енергия след катастрофата, преди катастрофата и да се пазим малко повече, защото нещастията от катастрофата влизат в семейството. Много е важно проблема да влезе в семейството. В закона в момента е записано за младите водачи, за придружителя. Като придружителя не е това, което се коментира въобще срещу придружителя. Това е френски опит, при който детето като на 17 години започва да се готви за водач на АПС, вземе теорията, вземе определен брой часове, да има право с родителя да управлява докато направи 18 години, преди да вземе книжка и да придобие по-голям опит. Това ще бъде в новия ни закон. В новия закон е записано. Тук съвпада интереса на детето с родителя. Детето много иска да се научи да кара, родителите няма къде да ходи и така, когато получи книжка на 18 години, няма да мисли къде е скоростта, къде е волана, какво да прави, то ще е минало няколко хиляди километра. Днес, когато говорим за несъобразената скорост, трябва да знаем, че в момента, когато възникне опасност, пътя стане мокър, видимостта намалее, пред нас има пешеход, велосипедисти, да намалим скоростта. Намаляването на скоростта ще спаси хората от много неприятности, защото и този, който е виновен, и този, който е невинен, имат последствия. Ние обикновено говорим за жертвите, но тези, които правят тежките катастрофи, те също са голями жертви. Ние знаем много емблематични такива катастрофи, които са станали и млади хора да губят живота си.